Проект за по-добро бъдеще се осъществява с финансовата подкрепа на Оперативна програма Развитие на човешките ресурси 2007-2013 година, съфинансирана от Европейския съюз чрез Европейския социален фонд по схема за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ, да направим училището привлекателно за младите хора. Договарящият орган на програмата е Министерството на образованието, младежта и науката. Проект за по-добро бъдеще се осъществява съвместно от община Банско, водеща организация и партньори Средното общообразователно училище Неофит Рилски Банско, Начално училище Свети Паисий Хилендарски Банско, Основно училище Свети Климент Охридски Добринище и Основно училище Свети Кирил и Методий село Места. Общата стойност на проекта възлиза на 212 752 лева. На 29 май 2010 година от 11 часа в читалище Никола Вапцаров Банско бе проведен празничен концерт по случай 24 май, Ден на българската просвета, култура и славянска писменост. В мероприятието взеха участие учениците от Средното общообразователно училище Неофит Рилски Банско, Начално училище Свети Паисий Хилендарски Банско, Основно училище Свети Климент Охридски Добринище и Основно училище Свети Кирил и Методий село Места, сформиращи художествените групи по автентичен фолклор. Мероприятието като част от дейност втора, създаване на вокални и художествени групи за автентичен фолклор.